една гражданска инициатива в подкрепа на кандидатурата на госпожа Любчева за член на Европейския парламент. През тази седмица имахме възможност да направим много срещи, както с участието на госпожа Любчева, така и с представителите на гражданското общество в Бургас и областта. Част от нашите изтъкнати съграждани заявиха своето желание и воля официално да подкрепят тази кандидатура. Много именити наши съграждани дадаха имената си и бяха включени в тази гражданска инициатива, която ние нарекахме по традиция комитет. Искам да благодаря предварително на господин Кожев, който даде съгласието си с присъщата си организираност и умение се взе да ръководи и координира дейността на гражданската инициатива. Искам да кажа, че ние сме изправени пред поредните избори, разбира се, в страната, този път за членове на Европейския парламент. Те, разбира се, имат сериозно политическо измерение, за което аз не бих желал да говоря, тъй като ако разгледаме в частност местата в Бургаска област, ние сме изправени пред един, според мен, граждански и мажоритарен избор. Две от кандидатурите за Европейски парламент са от Бургас, на госпожа Желева, както знаете, която води листата на ГЕРБ, и на госпожа Маруся Любчева. Други кандидатури от нашата област няма, както и много малко градове и в Европа, като изключим европейските столици, могат да се похвалят с това, че имат двама кандидати за Европейския парламент.